Пазиче. Това е оригиналното име на моста, но за съжаление през 2016 година на 15 юли на този мост гръмна и първото оръдие. Беше опита за военен преврат, когато на този мост, който го виждате, загинаха 283 невинни души и от тогава по указ на нашия президент моста се нарича официално моста 15 юли, но неофициално местното население продължава да го наричат Ортакъй или Средно село в превод, така звучи. Този район е много важен за нас, българите. Защо? Защото през 1870 година за пръв път българската екзархия е основана в този район Ортакъй. Виждаме първия исторически хълм с купола на Света София, на синята джамия, с куполата на първия султански дворец Топкапы, където ние бяхме преди малко, скъпи гости, и малко по-нататък втори, трети до четвъртия исторически хълм можем да видим, стъпвайки на този първи Босфорски мост. А в ниското третата барокова джамия на града. От лявата страна, в най-тясната част на пролива Босфора, едва се виждат очертанията на втория Босфорски мост, но се виждат все пак. На най-тясното място на пролива Босфора през 1988 година е построен втория Босфорски мост, който носи името на завоевателя на града Султан Мехмед Фатих. А в посока 12 часа пред нас е най-високия хълм в азиатската част, хълма Чомлъджа, а през 2020 година на 1 юни на този хълм беше официално открита и най-високата сграда на Турция, кулата Чомлъджа. С 587 метра надморска височина е тази кула Чомлъджа. До 2020 година най-високата сграда на Турция беше кулата Сапфир в новата европейска част на града, но преотстъпи първенството на тази кула. Искам да ви обърна внимание на този монумент като глобус. Това е монумента, построен в чест на загиналите по времето на опита за военен преврат. 283 невинни